Представям ви последното ми албумче. Това е на детска тематика. Албумчето е на малкия Митко. Албумчето на Димитър се казва. Украсено е с тези красиви балони с 3D ефект. Както и отстрани има надпис Малък принц. Сега ще ви покажа албумчето. Ето тук имаме на гърба на предната курица тази разгъвка с места за снимки 10 на 15 см. И тук тези сладки жабки започват да подскачат и за албумчето. Имаме въртящо такче с място за записване на дата, ръст и тегло на детето. Отваряме. Тук има вътрешен джоб, в който има подложка. Това е тип водопад. И тук също има място за снимка. Затваряме по този начин. На следващата страница ни посрещат тези сладурченца жирафчета. Аз с жирафчетата вече съм ви ги показвала в друг мой албум. Отново има так с място за записване на някаква информация. Тук се отваря по този начин и отново има вътрешен джоб с подложка за снимки. И тук заключаването е с магнит, където се чува това тракане. На следващата страница и тук отварянето е така, тези крилца се отварят. До двете страни на крилата могат да бъдат поставени снимки. На следващата страница отново се срещаме с водурските жабки, които са хванали по една балонче и летят. Имаме въртящо такче с място за бележки отново. И тук имаме ето такава разгъвка с място за снимки, едно балонче за закачка. Затваря се по този начин. На следващото място отново с магнитно закопчаване. И тук са предвидени места за снимки, както тук отдолу също може да бъде поставена. Тук имаме един водопад, който се отваря настрани. По този начин. На следващото място имаме един джоб, в който е тази подложка двойна. Ето тук влиза тя, по този начин. Може да бъдат поставени снимки без да са залепени на подложката, както и във всеки един джоб. Могат да бъдат поставени снимки без да са на подложка. И тук отваряме тези две крила за снимки и се срещаме с тези две сладурченца, пиленца. Едното от които е с шапка на жабче. Много често на детските фотосесии се използват такива шапчици и се маскират малките бебенца точно като жабчета. Тук имаме отново един въртящ се так и отваряне по този начин на двете крила. Общо 4 крила са. На следващото място стигаме ето тук този джоб. Отваря се по този начин и ето тук има джоб. И тази подложка може, ето тази подложка, тя е по този начин се отваря. Има тук място за някакви бележки. Тя може да бъде сложена ето в този джоб. А може да бъде сложена и тук, ето по този начин. Въпрос на избор и виждане на майката на Митко как да седи подложката и кой джоб за какво да бъде използван. Ако по този начин се използва, както аз всъщност би го използвал, а тук може да си прибере други снимки. На следващата страница отново имаме едно водопадче, но този път то се отваря нагоре, респективно надолу. На последната страница имаме ето тези крила и под тях отново сладкото жабче, около което летят пеперутки. Той е седнал на едно листо на лилия. Затварянето е по този начин. На гърба на задната корица от вътрешната страна съм сложила ето това гардеробче. Аз поне така си го наричам, тъй като то си има ето тук странична закъвка.
И отварянето и затварянето респективно е с панделка. Вътре има отново един водопад, в който могат да бъдат поставени още снимки на малкия Митко. Ето по този начин става затварянето. Това беше албумчето на Митко. Благодаря ви за отделеното време. Надявам се да ви е харесало. Желая ви един прекрасен и усмихнат слънчев ден.